Здравейте на всички! Аз съм вашия диетолог Елиф. Вие претърпяхте операция. А как ще се храните докато сте в болницата? Ще ви обясня това. Преди всичко, през първите 2 седмици абсолютно не трябва да ядете нищо твърдо. Затова през първите 2 седмици прилагаме течна диета. Но още в първия ден, след като сте оперирани и направите първата си разходка, можете да започнете да пиете вода и можете да изпиете 1 чаша вода на малки глътки за около 2 часа. Разбира се, през първия ден това може да бъде малко трудно и може да предизвика гадене. Ако се случи нещо такова, няма нужда да се насилвате. На втория ден, по време на обяда на вашия придружител, ще бъде донесена храна. От тази табла само ябълковият сок ще бъде за вас. Можете да налеете ябълковия сок в чаша и да го пиете бавно, разпределяйки го през целия ден. Обикновено пиенето на вода може да ви затрудни. Може да предизвика гадене, но пиенето на ябълков сок ще бъде по-лесно. Затова това ще помогне както да увеличите енергията си, така и да приемате течности. Но не трябва да го пиете с сламка, защото когато пиете с сламка, това може да увеличи вече съществуващите газове и така болките ви могат да се засилят. На третия ден в поднесената табла ще има безлактозно мляко и компот без захар специално за вас. Ще използваме безлактозното мляко, за да направим протеин. Тук като ваши диетолози ние ще дойдем и ще ви помогнем. След като приключите с протеина, можете да изпиете компота си. На обяд на третия ден този път ще ви донесат месен бульон. По същия начин, след протеина можете да пиете месния бульон на малки глътки, колкото пожелаете. Докато сте в болницата, 3 ви дни ще преминат по този начин. След като бъдете изписани, отново ще продължим да ви подкрепяме. При всякакъв проблем или въпрос, винаги можете да се свържете с нас чрез групата.